тази. Как локомотивна лига по толкова категоричен начин? Аз и на момчета си в аккаунта им казах, лично моето мнение е, че в момента сме по-добър отбор, както като единица, така и чисто като отбор от Левски. Просто се радвам, че излязохме на терена и първото по време особено показахме, че за момента играем по-добър футбол. Съжалявам просто, че второто не можахме да поддържаме това темпо и да, така, да ги довършим, защото наистина от 15-20 минута, до която имаше повече битка, единоборства, напрежение на терена, от 15-та минута до полувремето мисля, че създавахме много голове на Левски. Карахме два хубави гола и се надявах второто по време да продължим, но това може би и свежест така не достигна да поддържаме това ниво, както и първото по време. Чисто като индивидуалност и може би има някаква равнопоставеност между двата отбора. Но кое прави тима на Локомотив толкова по-силен, поне от това, което видяхте днес? Не знам. Лично за мен в събакалната наистина може да звучи клиширано, но наистина атмосферата е страхотна. Още от един момент през миналия сезон, в който така бяхме стигнали доста ниско в класирането и бяхме натрупали негативни резултати, имаше един преломен момент, в който така се събрахме и започнахме да побеждаваме, започнахме възходи за купата и от този момент просто наистина мисля, че отбора претърпя наистина страхотно развитие и се вижда, че не само сме близко от първите в класирането, като игра, като стил, просто сме един от най-балансираните и най-приятно играещите отбори, така че Левски, разбира се, има добри футболисти, естествено, че те имат своите проблеми, но мисля, че тези проблеми не са основните и когато се излезе на терена, просто отборите са на игралата, мисля, сме да твърда, че днес не играха Левски. Като Крушевски заяви, че купата остава в Лоди, вие в Събраканията, така ли мислите след този начин? Надяваме се. Това са ни плановете. Естествено, имаме лоши спомени от 2-0. Малко по-малко от година по-рано страдахме след подобен резултат с страхотен мач в Пловдив. Виждаме, че 2-0 е коварен резултат, така че трябва да се вземем поуките. Мисля, че вече сме доста по-изграден отбор, доста по-мъдри сме като отбори и трябва да отидем и просто да наведем на Левски възможност да се върне в боя и да търсим гол, защото мисля, че един гол ще убие интригата. Трябва да се вземем поуки и да не изглеждаме така, както визирам матча в Търново преди година. В края на миналия полусезон имаше притеснение какво ще се случи след зимата, кои отборите ще останат, с какво ще разполагате. Сега по-спокоен ли са това, което виждаш? Разбира се, напуснаха ни основни футболисти, някои, които изглеждат незаменими. Ялен върши страхотна работа, вкарваше само важни голове. Жоро Илиев няма нужда изобщо да се коментира. В защита не се чувства толкова липсата на Езе, който ни е пусна, защото мисля, че ударихме Джак Рутът с привличането и на Малинбана, и на Дини Шалмеда. Просто дигнаха неимоверно класа на отбора. Радвам се, че Милош така се завърна след тази дълготрайна контузия. Просто имаме много опции както в защита, така и в халвата линия, в нападение, така че атестат за класна лига отбор е това футболиста на скамейката. Смятам, че днес скамейката ни беше по-силна тази на Левски. Върнал гол към мача, отстрани поне изглеждаше, че е Локомотив, иска повече победата, твърдата си по-здраво в единоборствата. Не мислите ли беше така, както се получава сутре на терена, си бяха футболистите на Левски? Не смятам. Смятам, че Левски относно желание, относно агресия, битка, мисля, че това го предложиха и ние отговорихме напълно достойно и просто смятам, че чисто спортно-технически бяхме по-добри в изграждането на атаките, в комбинациите. Мисля, че нашата халва линия доста по-добре комбинираше, имаше повече идеи, така че не смятам, че Левски е излязъл без желание или без агресия или бездушност или нещо от този път. Напротив, на терена усетихме отбор, особено в този отбор, мисля, че изглежда по-добре, но може би това се дължи на това, че ние отстъпихме малко да стане. Кара гол на пълен стадион нещо преди месец на Сливен заради пандемията. Как се чувства сега? По-сладко ли е, когато знаеш, че можеш да се играе този матч с тази победа, с тази атмосфера, без тази атмосфера? Точно това си мислех, че преди може би малко повече от седмица обяснявахме как ще е жалко да се играят полуфинали и финал пред празни трибуни. Наистина този матч без фенове на празен стадион щеше да е съвсем нещо различно и тръпката и удоволствието от футбол изобщо нямаше,
нямаше да ги има, така че аз винаги съм бил оптимист и така е, съм се говорил и с близки и с съпругата ми, че тази пандемия ще отмине и ще се върнем към нормалния си начин на живота и също това вече се вижда. Искам да изкажа благодарност към властите, които позволиха на хората да макар и не в пълен капацитет да дойдат на мачове, защото без това българския футбол не е най-високо ниво, но без фенове още повече ще се загуби така. Не си не ще да е тъжно, но радвам се, че отново един празник преживяхме, както последната година вече много паметна вечер има и надявам се да те първо да има още такива.